Здравейте! Това е последният диспут преди парламентарните избори. Той се провежда по правилата на изборния кодекс, решенията на ЦИК и сключеното споразумение между БНТ и политическите сили. Диспутът е безплатен. Участниците и реда за провеждането му са определени по силата на жребий, теглен в ЦИК. Спазвайки този жребий, сега ще ви представя и участниците. Николай Николов, Глас Народен. Здравейте! Здравейте! Антония Първанова, НДСВ. Добър ден! Добър ден! Весела Драганова, България без цензура. Здравейте. Здравейте. Господин Момчил Иванов, Република БГ. Здравейте. И госпожа Ирина Репот с Реформаторския блок. Добре дошли на вас. По силата на жребия, право на участие днес имаха и от ДПС и Атака, но те не изпратиха свои представители. Съгласно сключеното споразумение между БНТ и политическите сили, темите за разговор за всички диспути са еднакви. Антикризисни мерки, банкова стабилност и енергийна сигурност, реформи в здравеопазването и образованието, национална сигурност, съдебна реформа и борба с корупцията. Започваме! И така, дами и господа, за да дадем възможност на нашите зрители да добият представа за вашата програма и за вашите основни цели, които сте си поставили, нека да зададем един малко по-общ въпрос. Проблемът, според вас, който е наболял и около който сте изградили кампанията си. Заповядайте да спазим реда. Господин Николов, вие сте първи. Ами цялата истина е, че за 25 години преход ние не бяхме осветени от непреходните стойности на образование, наука и култура. Затова партия Глас Народен има само един приоритет – образование, наука и култура. Добре, за това ще говорим малко по-късно. Нека сега дадем думата на госпожа Първанова. Кой е проблемът на проблемите? Проблемът на проблемите е, че 25 години в България работи една и съща схема – крадене от всички по малко. И аз си дадох труда днес да намеря доказателства за това, поне 7. Първо, НЗОК, милиард и половина изчезнаха. След това от ЕРП-тата, от всички по малко, се добавя към цената. След това соларните и вятърните проекти, от всички по малко. След това КТБ, от всички по малко, от някои по повече. След това магистрали, инфраструктура, водни цикли и така нататък, отново от всички по малко. По същия начин е от плоския данък, от всички по малко. Тоест, тази схема в България трябва да се прекрати и да има управление на националното съгласие с предварително заложени национални приоритети, върху които да се съгласят партиите и всички ние да ги принудим да ги изпълнят. Заповядайте, госпожо Драганова. Здравейте от коалиция България без цензура. Аз като председател на партия на българските жени, един от коалиционните партньори, днес ще представим политиката на нашата коалиция. Най-важното е държавата с грижа за народа. Това е нашия слоган, това е нашето мото на кампанията, защото при всичките ни срещи хората споделят, че се чувстват изоставени от българската държава. Ние, българите, трябва да продължим достоен живот, защото сме част от Европа, ние отдавна сме европейци и трябва да го докажем. Номер 13 в интегралната бюлетина. Господин Момчил Иванов, Република БГ. Здравейте от мен. В началото, ако ми позволите, бих искал да честитя днешния ден, 1 октомври, който е празник на възрастните хора в България, да им пожелая да бъдат много здрави, въпреки така всички тези незгоди, които се наложи те да преживеят през последните 25 години. Да добавим, че и ден на музиката. И ден, да, на музиката. За нас от Република БГ отговорът е много простичък, тъй като считам, че ние единствени в тази кампания казахме нещо различно, нещо, което ни отличи от останалите участници в тази предизборна кампания, а това е именно темата за неработещите институции в България. Ние твърдим, че в България институциите не работят, те са изтикани в ъгъла. В България няма работещи правила, те са заметени под килима, умишлено, в резултат на което 25 години сме свидетели на една подмяна. Затова ние казваме, че тази криза на институциите трябва да бъде преодоляна, тъй като тя води до криза на държавността и оттам идват всички проблеми, на които сме свидетели в днешно време. Добре. Госпожа Ирина Репот, Реформаторски блок. Реформаторския блок поставяме като приоритет според нас, наболелият проблем реформа в съдебната система, защото законността е точно това, което ни липсва, за да е възможно всичко това, което мечтаем всички конкуренти в тази политическа битка, а именно да видим България като една наистина европейска държава.
Дори, ако щете, ежедневните проблеми, които ни се случват с наводненията, с затворената банка, нямаше да се случат, ако в България се спазваха законите, ако се спазваха европейските норми, ако наистина бяхме правова държава. Затова, без да реформираме съдебната система, като гарантираме чрез пряката изборност на магистрати, че те няма да обслужват нечии политически или олигархични интереси, каквото и да говорим и да обещаваме на хората, няма да може да го дадем. Без законност няма как да се изгради държавност и няма как да стигат благата до българите. Така че законността е основният проблем, липсата на законност, липсата на ефективна реформа в съдебната система. Това е нещо, от което ние искаме да започнем реформаторския блок. Това са проблемите според вас. Сега остава да ни убедите, че именно вие сте хората, които може да разрешат тези проблеми. Вие и политическите сили, които представлявате. Обаче аз ви предлагам да започнем с конкретиката и по-скоро новината, която вероятно днес ще бъде водеща във всички новинарски емисии. Цената на електроенергията и увеличението, което очакваме от почти месец насам, да ни кажат колко точно ще бъде. Как смятате? Икономически обосновано действие, необходимо ли е или е някакъв дори предизборно средство? Кой ще започне? Вече можем да не спазваме жребия. Добре, заповядайте, госпожа Първанова. Очевидно, че цената на тока е една от най-големите спекулации, особено в предизборни периоди в България и влиза точно в схемата, за която споменах преди малко, от всички по малко. И според мен и според НДСВ, единственото решение на тази спекулация е ако има обща европейска методология за определене на цената на тока от различните енергийни източници и тогава няма да има по-евтина цена на тока в Германия, отколкото в България, примерно от соларните и от вятърните. Също така ДКЕВР крайно време е да се превърне в независим орган, тъй като която и политическа сила да дойде, първото, което прави, сменя ръководството и след това се изпълняват политически поръчки. Освен това, трябва да има преференциални цени за бизнеса и е абсолютно недопустимо България да изнася ток за Гърция с 30% по-евтин, отколкото продава на потребителите тук, на домакинствата и на бизнеса. И трябва да се прекрати с тази схема, когато някой вкара определени фирми да работят по проекти, било то възобновяеми енергийни източници или пък тецове, централи и така нататък други, ние да се опитваме сега, след това идва друго правителство и се опитва да ги смени, да ги фалира, да ги унищожи, за да сложи свои. Докато ние спорим да има ли Белене, да няма ли Белене, изгубихме 12 години пазарите си, традиционните на Балканите, Румъния, изгубихме Турция, Гърция, а в същото време Италия и Австрия направиха преносната мрежа. Добре, и как сега да ги върнем тези пазари? Няма скоро да ги върнем, защото тока, който ще произведем с мощностите, които се опитваме сега да създаваме, няма как да го бутилираме или пакетираме, за да го изнесем. Няма по какво да го изнесем. И затова в България тази цена на тока е висока. Общия енергиен пазар, в който България да участва, Европейския енергиен пазар, е единственото решение и трябва да има сриване на монопола на ЕРП-тата. Трябва да се прегледат тези договори, да се преразгледат, ако трябва да се махнат. Защото и тук ще има много атаки, знам към НДСВ, само искам да обърна внимание. Човека, който започна тази приватизация с създаване на регионални монополи, беше Лидия Шулева. Къде е сега Лидия Шулева? В реформаторския блок. Да, обаче всички знаем какво стана по времето на управлението на НДСВ. Вие сама казахте, че търпите тези критики. И няма нищо общо с част от сделките, които са се случвали тогава. Разграничаваме се от това нещо и казваме, трябва да се промени, защото трябва и бизнеса, и потребителите да имат равнопоставен достъп до евтин ток, а той може да бъде евтин. Енергийната ефективност е друг проблем в България, защото парите не се използват. Разбирам ли, че като лидер на НДСВ чувствате някаква отговорност лично за това, политическа? Естествено, че чувствам отговорност, но не сме съгласни в НДСВ да носим отговорността на хора, които вече не са в НДСВ, след като са си оплели кошницата, взели се каквото имат и са си тръгнали. Господин Николов, вие реагирахте. Да кажа, че не е изненадващо повишаването на цената на тока. Ме изненадва, че за пореден път никой не говори за повишаване на доходите. Че в България вече 25 години няма политика по доходите, прощавайте много. Не тока е скъп. Доходите са ниски. А те са ниски, защото в България има едни парламентарни представени партии, които са оплели като свински черва в корпоративните си интереси. Това е тъжната истина. Ужасяващата истина. Днеска пред България има 3 проблеми. 3 съществени, важни и значими за нас. Първата проблема, разбира се, е справедливост. Страхотна реформа в силовите институции, в правораздаването не подлежи на коментар. Нека да ви върна обаче и за сектора енергетика. Сега ще ви върна към най-същественото. Да.
Втората проблема – политика по доходите, защото ако продължим да живеем като опоскана от скакалци африканска държавица, няма да харосаме. А третата проблема, която е перспективната, което е бъдещето, това е образование, наука и култура. Без образование, без инвестиция в образование, ние няма да се махнем от това 102-ро място в света от 170 държави. Прощавайте. Това е истината. Съгласна ли сте, госпожо Драганова, че не цената на тока ни е висока, сколкото и да я вдигнат, а доходите са ни ниски? В момента, когато няма как да бъдат дигнати доходите драстично и да бъдат европейски доходи, цената на тока ни е висока явно, защото и онзи ден във ваш репортаж една майка в Южния парк каза: аз мога да поема 5 лева увеличение, но защо трябва да поемам грешките на политиците през тези 25 години? И точно това считаме от Коалиция България без цензура, че първото, което трябва да се направи, да се смени този орган ДКЕВР с един обществен орган, в който да участва и бизнеса, и профсъюзите, и експертни организации, неправителствени, за да могат да се взимат решения, които ще са за народа, а не против народа. Друго е вече. Друг е въпросът, че трябва да се договарят цените на зелената енергия, на скъпите марици и така нататък. Това трябва да се направи и ще се направи. Но ние считаме като политически акт днешното решение на ДКЕВР, защото какво налага и кой налага 5 дни преди изборите да се повишава ток? Кой го прави това и защо? Или може би се подготвя някой от управляващите, който счита, че ще управлява, да не прави популярни мерки в лицето на ГЕРБ. Господин Иванов, политически акт ли е вдигането на цената, както казва госпожа Драганова? Определено, когато говорим за един регулаторен орган, в който има сериозни съмнения, че има политически натиск върху него, несъмнено трябва да говорим и за политически акт на този орган. Аз бих искал обаче да поставя в малко по-друг аспект този въпрос, касаещ цената на тока. Ние от политическа партия Република БГ многократно вече имахме възможност да изразим нашето становище по отношение на този така парлив въпрос, който се експлоатира, особено през последния месец на тази предизборна кампания. Ние считаме, че въпросът за цената на тока трябва да се разглежда в контекста на цялата енергийна политика, която води България през последните 25 години и начинът, по който се управлява тази енергийна политика. Ние сме убедени, че този сектор се управлява неправилно и престъпно. Според нас големия дебат, който трябва да се състои, когато говорим за цената на тока, е за това как трябва да спрат кражбите в енергетиката, как трябва да спрат тези войни между различните лобита, от които страдат в крайна сметка всички и инвеститори и потребители. За нас от политическа партия Република БГ въпросът за цената на тока и въобще за реформата в енергийния сектор е политически въпрос от стратегическо значение, който изисква наличието на стратегия по няколко основни въпроса. А именно, къде се намира българската енергетика в общият европейски енергиен пазар? На първо място. На второ място, къде се намира нашата енергетика в енергийния пазар на Балканите? И на трето място, ние трябва да си дадем много ясна сметка какви са потребностите, нашите енергийни потребности и какви са в крайна сметка нашите възможности в тази област. Вижте, по време на тази кампания се оформиха ясно две тези по отношение на цената на тока. Едната теза е на тези, които казват, не, в никакъв случай не трябва да се вдига цената на тока, хората трябва да протестират. Аз обаче искам да отбележа, че и двете тези са неискрени към българския народ и в една или друга степен са натоварени с прекалено много популизъм. Те се стремят да извлекат политически дивиденти по-скоро, но не предлагат реални решения за проблемите в сектора. Втората теза, която се застъпва по отношение на цената на тока трябва да се вдигне, тъй като в НЕК има дефицит от 3 милиарда. Сега, тук, за да сме откровени обаче към зрителите, трябва да кажем, че според експертите това увеличение с 10%, което евентуално ще бъде направено... Днес е направено, току-що има решение. Има ли вече решение, тъй като преди да дойдем... Да, минути преди да започнем. Това увеличение с тази ставка от 10% на практика ще реши проблема само с 180 милиона от този 3 милиарден дефицит.
И сега, тук трябва да е ясно нещо. На тези, които говорят, че цената на тока не трябва да се вдига. Ние като дясна партия сме твърдо убедени, че цената на всеки един продукт, включително и на електроенергията, трябва да се определя на пазарни принципи и механизми. Нещо друго ми се иска да кажа към тези, които така подстрекават хората да протестират. Добре, на пазарен принцип това няма ли да ощети потребителя? С пазарни механизми. С пазарни механизми. Да се вдигне цената повече, няма ли тогава да бъде? Явно не сме ги намерили до сега пазарните механизми. Хората са на улицата и те ще излязат на улицата. Искам обаче нещо друго да подчертая на тези, които казват и с основание хората протестират, защото този протест той не е толкова срещу високата цена на тока. Той е срещу невъзможността, социалната невъзможност на хората да ви помоля обаче да ни кажете една, две или три конкретни мерки да изборите, които вие предлагате, за да се разреши проблема в енергийния сектор? Веднага ви казвам конкретна мярка. Ние от Република БГ се обявяваме за национален консенсус, дори ако щете за национална доктрина, която да разреши всички тези въпроси в енергетиката. Трябва да има национално обединение и по въпросите за това дали ще гоним инвеститори от България, дали ще отнемем лицензиите на енергоразпределителните дружества. Трябва ли да се отнемат лицензиите? Кажете, ето питам ви, какво смята Република БГ? Трябва ли да се отнемат лицензиите? Аз смятам, че договорите на тези енергоразпределителни дружества трябва да бъдат преразгледани. И в крайна сметка, ако се окаже, че те товарят прекалено много цената на тока... Още една мярка ви моля, кажете. Така, нашата мярка, основната, която ние предлагаме е национален консенсус, но този национален консенсус, искам тук да подчертая, този национален консенсус няма как да бъде постигнат от партиите на 25-годишното статукво. Тези партии са част от проблема, те са наслагали проблемите във времето и те не могат да бъдат решение на този проблем. Добре, да чуем Реформаторския блок, Ирина Репоц. Когато предлагаме неща, които не могат да се случат като мярка, всъщност ние нищо не предлагаме. В този смисъл, със сигурност, това, което се случва в момента с цените на тока, е отражение на една изключително болна държавност, една липса на ефективна пазарна икономика. Аз съм напълно съгласна с казаното в самото начало и дори го изказах вече в един предходен диспут, че не цените на тока са високи. В интерес на истината цените на тока в България са горе-долу такива, каквито са и в другите европейски държави. Дори даже са най-ниски. По-ниски в сравнение с другите европейски страни. Драмата е, че ние сме на последно място по доходи. Всъщност, неспособността на нашата държава да направи богато общество е драмата, която ние виждаме чрез цената на ток. И точно тук си мисля, че когато в България престане енергетиката да бъде инструмент за сваляне на правителства или обратно, и изобщо престане да бъде политически инструмент, ще означава две неща. Че първо, политическата система наистина вече функционира ефикасно, пазарното стопанство вече функционира ефикасно и то е не само пазарно, но и социално. И в крайна сметка, че наистина има ред, законност, прозрачност. Справили сме се с монополи, справили сме се с чужди зависимости. С една дума развързали сме плетката, което няма как да стане без много дълбоки реформи, като разбира се, отново ще се върна на това, което казах, те започват първо с съдебната система. Но ще ви помоля отново да бъдете конкретна, говорейки за сектора енергетика. Според вас една, две мерки, които смятате, че трябва да бъдат приложени и въведени? Между другото, ако говорим за сектора енергетика като цялост, България трябва наистина, ако говорим и за консенсус и за национално отговорна политика, първо да обърне внимание и за разработването на своите собствени енергийни находища. Има такова в Черно море, има вече резултати от концесионни проучвания, беше даден концесии за проучвания. Ние имаме огромно находище на природен газ, на петрол, неща, за които дори не се говори. Може би ние политиците трябва да се замислим. Не мисля, че не се говори. Говори се, но веднага се чува другата теза и то много силно. Може би ние трябва да се опитаме да бъдем ефективен партньор на Европейския съюз и да бъдем наистина този партньор, който може да допринесе за прилагането на общата енергийна рамка и дори за даването на алтернатива за източниците на газ за Европейския съюз. До сега ние непрекъснато разглеждаме и коментираме проекти, които всъщност по своя произход не са български
и няма да решат нито цената на тока, нито зависимостите на българските граждани от енергийни монополи, защото просто българските граждани не успяваме да ги направим богати. Това е първата задача, с която една отговорна политика трябва да се справи. Добре, да направим българските граждани богати. Да, кажете. Не в опозиция на госпожата, но искам да кажа, че трябва да си даваме сметка, че България в момента кипи. Всички мрежи в електронен вариант, всички мрежи в друг вариант, хората на място си говорят и трябва да знаете, че аз се притеснявам и ние от България, от Безцензуро се притесняваме да не започнат масови неподчинения, масови негласувания, масови безредици, както беше преди година и половина. Какво точно ви кара да мислите, че ще има масови неподчинения? Защото хората се готвят да излизат на протести. Така ли? Вие го показвате. Това ще бъде първият служебен кабинет, който е свален с протести. Аз се притеснявам, като подозирам, че протестите се готвят за следващия кабинет. Кажете, господин Никола. Винаги съм казвал, че ако в книгата на Гинес влизаха политически абсурди, 2/3 от томовете щяха да са от български произход. Ние говорим за и една трета вицове. 5 дни преди изборите извинете, много не говорим за цена на тока, никой не говори за цена на труда. Вижте, а по-добре ли щеше? Извинявайте само да попитам госпожа Драганова. Тоест преди изборите немислимо 5 дни да се увеличи, но след изборите може ли да бъде увеличен? След изборите ще има легитимно управление, парламент, нов Министерски съвет, нова изпълнителна власт, която трябва с обединени усилия да реши този въпрос. Регулаторът, от когото зависи цената на тока е същия. Регулаторът, от когото зависи цената на тока е същия. Този регулатор няма капацитет. Погледнете хората вътре в този регулатор. Там няма експерти. Те отиват да проверяват предприятия и им обясняват на хората, на този регулатор, защото аз не вярвам. 25 мегавата им казват да си вземат генератори. Извинявайте, обаче това са два. Когато едно само един след друг заради жестомимичния превод, моля ви. И тя е за добива на газ и така наречени огромните газови находища в Черно море. Аз съм добруджанка. И искам да ви кажа, че не мога да се съглася с това нещо, да се превърне Добруджа в пустиня. Това е нещо, което се опитах да репликирам госпожа Репец. Проучвания за шистов газ. Не говорим за шистов газ, за природен. Има разлика. Да, добре, и за природен, само че кажете къде се намира точно и елате да видите за какво става въпрос. Добруджа е надупчена, като ще инвестирате 10 милиона, ще знаете къде се намира, но никой не ги инвестира тези 10 милиона. Няма да стане България газов гигант, обаче може да стане на Европа, обаче може да стане пустиня на Европа. Не говоря за шистов газ, а за природен. Обръщам ви внимание, има съществена разлика. Да погледнете от съществените разлики в какво е превърната Добруджа. Вие ходихте ли в полетата на Добруджа? Природен газ в Черно море. Виждали ли сте какво се превърнали селата наоколо? Знаете ли, че няма вода в кладенците вече? Заради такива като вас, които лобират за добива на газ. Вие за втори път се държите некоректно. Защото некоректно? Аз съм там. И сега много ви моля, наистина един след друг да говорим, защото обвинявате в нещо, което първо не съм казвала, просто вие не разбирате разликата между добив на шистов газ и природен газ. Това е цялата работа. Огромна газ. Господин Иванов. Една реплика само бях провокиран от представителя на ББЦ. Мен ми се иска да внимаваме много, особено в предизборно време, когато говорим за неподчинение гражданско. И тук по-скоро ми се иска да кажа, че според мен гражданите трябва да протестират на 5 октомври, когато трябва да излязат и да кажат стига просто на това безумие, в което живяхме 25 години. Абсолютно съм съгласна с вас, че всички трябва да отидат да гласуват. Не забелязвате ли, че когато едно правителство очевидно си отива, очевидно вече всички условия са на лице. Той е загубило политическа подкрепа сред своите партньори дори. Отдавна няма политическа подкрепа в обществото и решава услужливо да намали цената на тока, като много добре знае, че няма как след това следващото да ни я увеличи. Не мислите ли, не виждате ли в това и чиста политическа интрига? Аз съм убедена, че протестите, които се готвят в момента, ще избухнат веднага след приемането или след встъпването в длъжност на ново правителство. Обаче е вярно, защо изнасяме с 30% по-евтин ток за Гърция? Какво е обяснението? Това, което е важно, за да прекратиме тази наистина недостойна политика, която се води, персонално агресивна към различните политически субекти и не носеща нищо на българският народ, за да престанем с нея, трябва да се съсредоточиме върху причините, заради които на българина му е тежко да си плати сметката за ток, а на никой европеец тя не е проблем.
Така, тези на причини са много дълбоки, наистина. Част от тях засягат енергетиката, но част от тях са извън нея. И нашата задача е да направим българина толкова богат и толкова свободен, че да не е проблем да си плати сметката. Нека да използваме повод от думите на госпожа Репоц. Доходите. Наистина болезнена тема за българите. Какво предлагате и как? Доста сте щедри в България без цензура, госпожо Драганова. Ама не можах да разбера наистина цяла кампания. Как точно ще ми увеличите доходите? Така. Нашата основна цел е с цялостна програма да се създадат 1 милион работни места за 8 години. Това са 2 мандата напред. Такава е визията, защото сега в началото трябва да бъдат заложени... Как ще ги отворите тези работни места? Изчакайте, аз си ползвам времето в момента, не ме прекъсвайте. Тези работни места ще се осигурят единствено и само най-вече от бизнеса. От преференциите, които ще бъдат създадени за бизнеса, от съвместната работа на политици с бизнес, от създаването на малки и средни предприятия, които ние ще с законодателни мерки ще толерираме, от програмите, които са в Европейския съюз и ползването от младите хора най-вече, защото ще има такива, сега предстоят да бъдат развити. Ние ще обучаваме хората как да кандидатстват и какво да направят. От това, че ще създадем фонд Чиста земя за оземляване на млади българи. Има мода напоследък млади хора да се изнасят със семействата си в селата и да започват фермерска работа. Това ще го подкрепяме. С закон за бизнес ангелите, с безлихвени кредити, без обезпечение за създаване на малък и среден бизнес. Всичко това ще налива работни места. И с тези преференции, които ние направим, това е възможно. Има го като показно, бих казал, в Англия как се създават тези работни места. Господин Николов, не искам да кажа, че старогръцката думичка демагог означава народен трибун, който лъже, за да печели политически дивиденти. Много моля, искам да ползваме цензурни приказки. Ако обичате, не ме прекъсвайте, ползвам моето време и не ви обвинявам. Не, напротив. Нека да чуем и господин Николов и след това ще му репликирам. Това е старогръцката думичка. Когато се обещава предизборно, прощавайте, 1, 2 милиона или 3 милиона работни места, това е чудесно пожелание, напълно възможно някой да си вярва в това. Но има една много простичка истина. Ако искате стабилна държава и устойчива политика по доходите, трябва най-страшният дефицит в това общество, дефицита на доверие, да бъде обмислен и по някакъв начин да бъде разрешен. Ако няма доверие в избраните представители народни, прощавайте, няма да има стабилно правителство. Ако няма стабилно правителство, никакви икономически мерки няма да променят статуквото на българина и на България. Първото условие е доверие. А доверие означава да бъдем изключително внимателни към онези партии, които вече са участвали в управлението, да ги гледаме с 4 очи и да мислим с главите си. И второ, да четем внимателно програмите на онези партии, които не са участвали в управлението и ако видим, според мен, поне повече от един приоритет, да станем супер скептични. Доверието е в основата на всичко, а доверие означава честни и почтени избори на първо време. Стабилен парламент, стабилно правителство. От тук насетне мерките стават функционални. Но лошото е, че доверието вече много пъти беше давано от българския народ на политици. И ние вече няма как да кажем, повярвайте ни. Ние ще трябва да убедим хората, когато им кажем как. Как ние виждаме, че бихме могли да променим системата така, че тя да не ни превърне в същите тези политици, които загубиха тяхното доверие. И в частност, как ще ни повишите доходите според програмата и идеите на реформаторския блок? Да, всъщност... Конкретно, моля ви. Как ще повишим доходите? Да. България има шанса да е в регион, който би могъл да ползва средства от Кохезионния фонд на Европейския съюз. Какво означава това? Това означава, че ако тя е привлекателно място за инвестиции, всяка фабрика, отворена в България, отварянето на поне 20 работни места, означават европейски грантове за инвеститора, който го е направил. Всичко изглежда чудесно. 10% корпоративен данък, възможности за ползване на Кохезионния фонд, голяма част от големите европейски държави не могат да ползват средства от него.
Но все пак нямаме инвеститори. Защо? Защото те се сблъскват с неработеща администрация, с рекет в нея, с над 2000 условия, разрешителности, бюрократични, които в крайна сметка не обслужват интересите нито на гражданите, нито на обществото, най-малко на бизнеса. Сблъсквате с нефункционираща съдебна система. И най-вече сблъсквате с страх и с загубено доверие към банкова система. А защо се случи това? Защото просто Българска народна банка отказа, въпреки че й беше оказано с писмо на Европейската комисия от 1 август, пряко да приложи приматно европейска норма, която трябваше да има пряко приложение, тъй като директивата не беше транспонирана правилно. Има вече практика на Европейския съюз, която казва, не се транспонира по втори път, не се прави втори закон, прилага се пряко директивата. Указание за това беше дадено писмено на БНБ. Не само, че не го спазиха, не само, че продължиха да се позовават на българския закон, който на всичкото отгоре не беше точно транспонирана директива, но всъщност създадаха тази криза, заради която как да дойдат тези работодатели, които да дадат достойните заплати на българските работници. Още един въпрос. Говориме наистина за образование. Защо образованието е фундамент и каква е връзката му с работната ръка и с възнагражденията в нея? Ами, ние всъщност имаме ли квалифицирани, даваме ли квалификация на нашите млади хора? Когато идеята за дуално образование и за дуална система, която да се интегрира в образователната система, ние като родителски организации, тъй като аз съм бивш участник в такава и настоявахме това да се случи, то се сблъска някакси в Народното събрание с други по-важни наболяли проблеми. Наистина, трябва да си помислим за това как ние да създадеме хора, които да могат наистина да се класират на пазара на труда равнопоставено с европейските граждани, които да упражнят свободно движение, да се упражнят свободното движение на капиталите, които да влезнат в България. Конкурентно способни дори и на европейския пазар. Но разбира се, трябва да се създаде среда. Господин Иванов. Ние сме казали ясно в нашата програма кои са тези мерки за покачване на доходите. На първо място това е силната държава, работещите институции, функциониращата правораздавателна и правоохранителна система. Най-удобното оправдание, когато се говори за ниските доходи, е, че в държавата няма пари. Тук обаче несъмнено това само оправдание ли, господин Иванов? То е факт. Дори премиера преди дни каза, в държавата няма пари, затова се иска актуализация на бюджета. Факт е, и аз тук бих поставил въпроса, след тези успешни управления на ГЕРБ от една страна и от друга страна на така наречената нова тройна коалиция, къде в крайна сметка е тази социална политика? Какъв е крайният резултат? Крайният резултат е, че едните се чудят дали да вземат 2 милиарда и половина заем, а другите се чудят дали да вземат 4 милиарда. Република БГ какво предлага? Република БГ казва следното. Ние питаме къде са приходите от митниците? Къде са приходите от Националната агенция по приходи? Къде изтича ДДС? Предлагаме мобилизиране на всички институции, за да може да спре изтичането на този публичен ресурс в частни джобове. Така спирате изтичането на тези средства. Този публичен ресурс изтича някъде. После, как ще направите икономиката работеща? Работещата икономика може да се направи единствено чрез стимулирането на икономическият растеж. В тази насока ние имаме конкретни предложения, свързани най-вече с технологичното обновяване на производството чрез инвестиции, подпомагани от държавата на първо място. На второ място преформулиране на тези образователни приоритети, за които говорим. Насочването на образованието към реалните изисквания на пазара. Да срещнете потребностите на бизнеса с образованието. Естествено, подпомагането ще говорим за образованието в детайли след малко, затова не ви... Подпомагането на различните сектори в земеделието, спирането на този монополно положение на зърнопроизводителите, които взимат 5%, взимат 80% от еврофондовете. Всичко това са реални мерки, които ние предлагаме. Добре, госпожо Първанова, да чуем и вас. НДСВ има национална стратегия за излизане от кризата, в която се намираме. И в тази стратегия сме заложили, освен на образование, това, което казаха и колегите, разбира се, бизнесът трябва да има възможност да инвестира в образованието, за да бъдат произвеждани кадри или подготвени кадри, които веднага да бъдат адаптирани и да влязат на пазара на труда. Освен това, политика или политики за хората, родени след 1989 година. Те са различни от нас, имат различен морал, различно чувство за отговорност, различни потребности. Какви специални политики ще въведете? Част от тези мерки са възможност за ранно навлизане на пазара на труда,
възможност за субсидирани стажански програми, възможност за безлихвено кредитиране, за откриване на предприятия. Има много неща, които могат да се говорят, но тъй като доста неща искам да кажа, понеже конкретно тук малко се спомена повече общото говорене. Следващото нещо, това са иновации. Инвестиции в иновациите и данъчни облегчения в иновациите, защото България може точно с младите си хора на пазара на иновациите, не само на европейски, а на световен мащаб, да бъде конкурентно способна. Плоския данък. Плоския данък е бременна мярка. Той в момента се явява една обструкция за развитие на бизнеса, защото това, което се случва в България, едни чужди фирми се регистрират в България и правят едни по-малко 24-часови транзакции, плащат си данък тук и си изнасят парите навън. Валутният борд, той също трябва да бъде преразгледан и също трябва поетапно и контролирано да бъде свален, защото това, което стимулира, той стимулира вноса, но в никакъв случай износа не стимулира, убива го и това, което се явява като балансьор, са парите на нашите емигранти, които прокудени работят навън и трябва да балансират негативното търговско салдо в държавата. Така че валутният борд се използва обикновено за 2-3 години. При нас вече 15 години той работи, защото кого стимулира той? Той стимулира само транзакциите, а не инвестициите. И когато говорим за чуждестранни инвестиции, как да дойдат тук? Те по никакъв начин не са стимулирани. Те си купуват ефтино евро в България. Ето това е България, един донор. Донор на суровини, донор на пари, донор на хора. Ето тази политика трябва да се прекрати и в България трябва да има национално отговорно правителство. Трябва да се върне стабилността и спокойствието в държавата и искам да ви обърна внимание, че единственото време, когато имаше икономически растеж, когато имаше ниска корупция, когато имаше висока раждаемост, когато България беше приета за международен партньор, това беше 2001-2005 година. Това беше управлението на НДСВ. След това всичко друго е хаос, корупция, злоупотреба с власт. Има много неща, които НДСВ не е успяло да направи, има грешки, които е направило, но в никакъв случай тези грешки не са толкова тежки, колкото управлението на ГЕРБ. Господин Николов, струва ми се, че искате да добавите нещо или да репликирате. Продължи 800 дни, след което почна крушението на ГЕРБ. Вие не четете думите на царя 800 дни, че ще извади от джоба си за 800 дни пари и всички ще стракаме с пръсти и ще живеем в благоденствие. Един представител на вашата партия по време на учителската стачка беше министър на просвещението народно. Той сега отиде при Меглена Кунева. И по съвместителство, прощавайте, беше вице-премиер. След това тричленката вече сложи като вице-премиер един полицай, който все пак е добра еволюция. Но хайде да си говорим обективните неща. А обективните неща, отново повтарям, започват с правото на българина да избере достойните. Достойните могат да имат само един приоритет. Между прочим, една от нашите условия на програмата беше, че ако Глас народен, бюлетина номер 19, влезе в парламента, тя ще иска закон за лустрацията, който е готов. Нищо, че е остаряло. Това между другото ви го казвам. Ние имаме един приоритет образование и твърдим, че оттам започва всичко. Там завършва всичко. Ние няма как да шашнем европейците, освен като интелигентни българи, перифразирам думите на Яворов. Прощавайте много, да започнем ли да говорим за образование конкретно или да коментираме настоящите събития. Нямам нищо против. Но в края на краищата, ако не демагогстваме всички ние трябва да казваме истината. Истината, поне за нас като една млада партия, е образование, образование, образование. Но какво означава това? Това означава, че 25 години ние правим реформи, реформи и форми без съдържание. Това означава. Знаете ли откъде започва всичко? Първи акцент, акцентът пада върху децата. Втори акцент, акцентът пада върху родителите. Трети акцент, управлението. Къде отидоха учителите, уважаеми дами и господа? Искате модерно образование, ми инвестирайте в модерни учители. Простичко, елементарно. А какво значи това? Веднага ще ви посоча. Промяна на академичната политика на вузовете. Хайде методическите дисциплини, педагогическите изплуват малко нагоре. Трудно ли е? Пари не се искат. Какво значи това? Това означава една простичка промяна в какъвто и да е закон за образованието, специален член за спецификата на учителския труд. Последствията от тази самостоятелна точка са трудно изчислими и много неудобни за демагозите. Определено. Какво значи това? Това означава обща политика на едно правителство да инвестира интелектуалния продукт като най-скъпо платение в света. Обърнете се към тия млади хора. Те имат ли представа какво е интелектуален продукт скъпо платен в България? Глупости. 2 висши образования, 3 висши образования, търси си работа, 3 години работа няма. И какво правя?
Отивам да работя в Германия, отивам да работя в Франция. Аз съм много щастлива, че това, което беше програма на Християн-демократическата партия преди 2 години, сега вече е програма на и други партии. И когато ние говорихме, че всъщност образованието, пряката изборност на магистрати са първите неща, с които трябва да се тръгне, мисля, че Глас народен не акцентираше точно на това, но сега се радвам, че вие сте съгласни и че вие защитавате точно както и ние. 1997 година българското учителство постави тези проблеми и те не са променени за обществото. Аз говоря за програмата на НДСВ от 2001. Да, прав сте, така е. Прочетох и вашата статия за българите учители във времето на стачката, беше прекрасна. Госпожо Репоц, моля ви, продължете мисълта си. Имате някаква злоупотреба с името ви, тогава ще ви покажа. Аз ви моля обаче да коментираме това, не толкова думите на господин Николов, колкото вашата идея за образованието. Вече споменахме в началото на нашия разговор, че вие залагате на това, че кадрите, които излизат от висшите училища, трябва да съответстват на потребностите бизнеса и висшите училища да се срещнат. Има един друг въпрос. Нека да се върнем в първите часове училищни, в първите години. Как ще накарате децата да отидат на училище, на социално бедните, на ромите? Как ще ги задържите в училище, ако успеете изобщо с някакви мерки да ги накарате да учите? Даваме ли си сметка, че една голяма част от безработните са неграмотни? Че един голям процент от децата, които тръгват на училище, не завършват образованието си? Да, всъщност въпросът е по-скоро как ще задържим качествените учители в това училище, които да привлекат и да задържат децата и да ги образоват. Как да ги задържим, когато те получават нищожни доходи? Как да ги задържим, когато да си учител не е никаква привилегия, а е самарянство? Как да ги задържим? Именно това е работата на политиците, да се дадат тези условия, които всъщност да дадат възможност, да има интерес, да се привличат хората, които имат качества, за да дадат нещо на образованието. Но когато казвате за излизането на квалифицирани кадри не само от висшето училище, това е идеята на дуалната система, а и от средното училище. Квалифицирани хора да излизат с професия. Хора, които да могат веднага да се реализират на пазара на труда. Реформата в образованието е много важна и е много дълбок. Става дума за цялостна либерализация на системата на образованието, за начина по който то се финансира, за начина по който се създават тези стимули, че да се даде всъщност качество. Правили сме и ние и съществуват такива световни изследвания, как, например, една Чехия успя да реформира своята образователна система с приемането на един много добър закон за образованието, който за разлика от нашия 158 се реформира у нас. Да, и ние задаваме този въпрос 5 години. Точно 5. Дори искахме да се реципира, както се прави по принцип в правото, най-разумната и най-добрата система. За съжаление, в България порочността на образователната система се състои в това, че държавната администрация, всъщност то се корени в бюджетирането. И ние като цялостното държавно бюджетиране все още не отговаря на европейските стандарти. Защо? Защото то не е програмно бюджетиране. Ние всъщност, министерствата не се състезават за пари с програми, и до края на нашия разговор да имате още време, защото напредвате в... Цялостна реформа в образователната система, за която ние имаме конкретна идея и конкретен готов законопроект. Кажете. Представите, докато просветното министерство е разменна монета в политическата далавера, не можем да говорим за каквато и да било промяна. От 2001 година до днеска 32% от българските учители са уволнени, съкратени, изхвърлени, изритани, защото са неудобни. Какво повече да говорим? Останалото би било наистина популизъм. Тези, които не са изхвърлени, сами си отиват, защото просто доходите си... Нека да включим останалите участници в разговора. Заповядайте и след това госпожа това, което казват колегите, е така. Факт е обаче и трябва да го отбележим, че към настоящия момент имаме 80 000 български деца, които учат средно и висше образование в чужбина. Аз като един университетски преподавател знам какво качество подготвени деца идват в висшите учебни заведения. За съжаление, това, което виждам обаче, не е обнадеждаващо. Тези деца от една страна са подготвени, не са подготвени теоретично, от друга страна те нямат никаква практическа
подготовка. И какъв е извода, който правите тук? Значи какво трябва да се промени и вие предлагате да бъде променено? Ние предлагаме въобще да се промени начинът, по който се финансира цялото образование, да се променят учебните програми, да се обърне внимание към изучаването на езици, както в средното училище, така и в висшите учебни заведения. Тъй като висшите учебни заведения в момента са изпразнени. Нашите студенти предпочитат чуждестранните висши учебни заведения и голяма част от нашите университети се налага да обявяват допълнителни приеми, за да могат да си запълват бройките. Може ли само един... Наистина ви съветвам... Добре, давайте секунди, обаче ви съветвам да използвате. В държавната администрация няма интерес да се интегрират всички деца, за които се планират пари по ЕГН-тата им в ноември месец, когато се прави бюджет. Те нямат интерес да ги интегрират, защото този, който не влезе в училище и не се запише в системата админ, оставя едни 1300 лева неизползван резерв в Министерство на образованието, който той може да използва за каквото си иска. Бюджета, който си върви с за това говорим за ваучерна система, за да се прекрати този порочен интерес, който е създаден в момента в администрацията, да си пести пари по този начин. Госпожо Драганова. Факт е, че политическо съгласие трябва да има както в енергетиката, така за здравеопазването, така и за образованието. Това, което Коалиция България без цензура предвижда, наистина много добро оглеждане на закона за образованието. Знаете, че ние сме обещали таблети за всеки ученик и ще го направим, ако имаме възможността да сме в управлението. Има райони, където не говорят български Няма език. значение. Няма значение. Все от някъде как трябва да се започне. Таблет вие ще направите децата грамотни, когато те не могат да пишат на български. Все от някъде трябва да се започне. И там, където може, ще се направи, а на другите места ще става постъпателно. Освен това, увеличаване на 20% на заплатите на българските учители. Защото това може да не е много, но все пак това е знак, че държавата мисли за тези, които трябва да образоват децата ни. Защото образованието е най-добрата инвестиция в бъдещето. Чудесно. За всяка нация. И това трябва да бъде това така. Не го оспорваме. Това не го оспорваме. Просто сте тук, за да кажете според вас първо, второ, трето, какво предлагате и според вас какво трябва да се промени. Значи ще давате таблети. Това е само техническата част на... Ще увеличим заплатите на учителските заплати, ще обвържем бизнеса с образованието, за да може да идват кадри и ще направим всичко възможно да поправим закона, но трябва заедно с всички политически... Дето го чакаме колко години, не знам... Той постоянно се променя в някакви малки части, но никога като че ли не се взима цялостно решение. Госпожа Първанова, заповядайте, думата е ваша. От всичко, което беше казано тук, едно е ясно. Няма как образоваността на нацията и образованието да се подобрят, ако няма инвестиции в тази система. Няма да стане без пари. И образованието с този бюджет... Но пари няма. Няма как... Има пари, държавата пари няма. Неправилно преразпределение. Значи държавните пари, европейските пари, приоритетно трябва да се инвестират в образование. Добре, нови инвестиции в образованието. Тези делегирани друго какво предлага НДСВ? И това, дето парите следват ученика, произведоха само тарикати директори, които трябва някакси да привлекат учениците, за да задържат парите. Това обаче унищожава учителите. Иначе, ако им се даде инвестицията в учителите. Учителската заплата трябва да се обвърже с средната работна заплата в страната. В момента тя е около 70% от средната работна заплата. Унизително е. Има държави като Ирландия, Великобритания, има много държави в Европейския съюз, които са пример за това как като инвестираш в образователната си система, подобряваш не само качеството на образованието, не само качеството на хората, които на познанията на хората, които излизат от тази система, не само издигаш престижа на професията, но и си даваш възможност на нацията след това проспериращо и екстензивно да се развива. И на икономиката съответно. Затова има много модели, които са успешни, само че България не ги е предвидила нито в използването на европарите, нито в разпределението на националните си пари, тъй като образованието не е приоритет в България. Нито културата, нито здравеопазването. Още един елемент, който ученика е точно такъв европейски модел. Никой не го споменава тук. Образоваността на циганското население или на ромите. Трябва да има здравен, образователен, социален и полицейски медиатор в Гената. То трябва да има, но как да се направи на практика? Това е въпросът. Ние всички знаем, че трябва да има. Няма кой да накара да се интегрират ромите. Няма кой да стимулира ромските деца да ходят на училище, освен хора от самите ромски гета. Те трябва да бъдат модели за подражание, тези медиатори за децата в ромските гета, защото гетото засмуква обратно детето и го унищожава. Единственият начин да го откъснеш оттам е, ако му създадеш модели, на които то да подражава от самото
от самата ромска общност. Ето това е сериозен проблем, защото в скоро време България ще се наложи да бъде управлявана от роми, ако така продължаваме. Нашите български деца да бягат навън, тук ще останат пенсионери. В интерес на истината, един от проблемите, който не чух да засегнете, това е... По-добре да бъде управлявана от грамотни хора, отколкото от такива... Само да си довърша мисълта, чакам просто госпожа Репоц и госпожа Първанова да спрат със словесната схватка между тях. Мисълта ми беше, че единственият проблем, който като че ли не чух вие да поставяте, това е демографската криза. Да, за това говорим. Това не е ли проблемът на проблемите? Каква държава вие се готвите да управлявате при положение, че ние сме застаряваща нация? Имаше преди месец световна конференция за демографската криза като елемент от националната сигурност. Защо България не участва? Ние сме изправени пред национална криза или криза на националната сигурност заради демографска криза. И после бежанците не били виновни. Защото България не участва във вътрешната си политика. Защото ако България наистина направи среда да си върне всички млади хора в България, ние няма да имаме демографска криза. Затова, нека ви чуем и вас, госпожо Драганова. Нека и вас да ви чуем. Тези проблеми би трябвало като... е изключително важен проблем и партия на българските жени се занимава с това от самото си създаване през 1997 година. Факт е, че няма една национална програма, която да решава проблемите и да дава начините, лекарството как да бъде преодолявана в годините демографската криза. Това са няколко мерки, примерно. Само ги изброявам, но това не е всичко. Трябва да се седне на масата и да се изработи такава програма и такава стратегия. Независимо дали всички политически партии са съгласни, но това трябва да се направи, защото ние наистина учебийно намаляваме. Независимо кой ще остане в държавата, кой няма да остане. Вижте, мерките. Не, аз друго искам да кажа. Аз съм майка на 2 деца, работеща съм. Убедете ме да гласувам за вас. Знаете ли, и аз съм майка на 2 деца, работеща, и съм се заела с това, което правя, точно за това, за да мога да променя нещо. И в годините, в 8-те години, в които съм била народен представител, съм съумяла да променя нещо. Има няколко закона, под които седи моето име. Конкретно сега, убедете ме да гласувам за вас. Конкретно. За всички деца трябва да има детски надбавки. Не само за тези, които имат подоходен ценз. После? След това. Майчинството трябва ли да се промени? Майчинството за сега е едно от най-дългите продължаващи в Европейския съюз. А парите, които получават втората година? Втората година, да. Но ние имаме най-дългото трябва да останат или да се променят? Какво предлагате? Да се намали, нека така да бъдем по-ясни, да се намали времето да имат избор майките. Дали да вземат парите на куп и да започнат работа, или да разпределят парите в време 2 години или 3. Защото и 3-та година при нас има възможност майката да гледа детето си, но без никаква субсидия. И още една мярка? И още една мярка. Искаме майките да имат възможност да раждат повече деца и затова ние ще дадем преференции на трето дете. Повече деца. Въпросът е как ще ни накарате българите с финансови преференции. Вие ще ги направите. Добре. Тодор Живков беше казал, нали нямате деца и деца. Кажете, господин Николов. Шкумбата наскоро разказа един чудесен виц. Ние ще ви построим детска градина, но ние нямаме деца. И деца ще ви построим. Долу-горе. Дано да можем сами да си ги построим и да направим всички, кажете, господин Николов, да направим така, че наистина да се случва. Далечна африканска Гана. 8,1% от брутния вътрешен продукт за образование. Намибия, черна. Така. 8,4% няма от брутния значение вътрешен цвета. продукт. Ямайка. Говорим, примери даваме с държави. 6,1. Няма да коментираме. Как да ви убедя ли? Ако вашите деца бяха мои ученици, те щяха да ви убедят, не аз. Първо трябва да ме накарате да родя в България деца. Много. Това е въпросът. Говорейки за демографски проблем. Е, че учителите, които ще привикат децата в класната стая и следващия път те сами ще отидат, не са чак толкова много. Думичката е трансверсалност. Вижте, в света в момента има една проблема педагогическа, образователна. Какво е трансверсалност? Модерно образование. Каква е връзката, отново ще ви дам христоматиен пример. Каква е връзката между аритметичната зависимост 3:2:1, химията на неорганичните вещества и Ренесанса? Няма връзка. Има. 3:2:1 съотношението сяра се литра въглен правят черен димен барут. Черен димен барут прави пушките на конквистадорите, които превръщат европейската култура в цивилизация.
Това е образованието, това е трансверсалността. Връзката между всички научни дисциплини. Умението на ученика да ги използва и да се кефи, ако използвам ученическия жаргон. Това е истината. Господин Иванов. Демографската криза, решението е много ясно. Тя е пряко свързана с социалната политика. От тази гледна точка ние също се обявяваме категорично за финансови стимули по отношение на многодетни семейства, увеличаването на майчинството и нещо, което така е много важно, което е обвързано с образователната стратегия. Финансово подпомагане на всички онези майки, които започват да изучават висше образование в първите години, за да могат те едновременно да се квалифицират и от друга страна същото време да отглеждат своите деца. И тук, ако ми позволите, само във връзка с проблема за демографската криза. Той не е свързан само с ниската раждаемост. Наскоро четах една статистика, според която България се нарежда на първо място в Европа по самоубийства и, забележете, на първо място в света по самоубийства на деца. Което означава, че наистина българската държава се намира на предела и е време за решителни и радикални промени. Госпожо Първанова, нека вас ви чуем. Да ви убедя. Убедете ме. И аз съм майка на 2 деца, на 2 дъщери. И съм работила през целия си живот. И дъщерите ми работят. И учат и работят едновременно. И като работещи момичета, за нас винаги е било важно едно нещо. Да можем да се реализираме. Не е въпроса в това дали вие да имате дълго майчинство, което да е ниско платено. Напротив, не бих казала, че в това също не е въпрос. Което да е ниско платено, защото това срива доходите на семейството. Въпросът е да има ясли и детски градини, за да могат майките след възрастта, която децата могат да попаднат в детска ясла и да има достатъчно места за децата, да работят, защото тогава ще имат високи доходи. И защото ако пазара на труда е толерантен към жените, ако им дава равно заплащане с мъжете, ако им дава възможност да растат в кариерата си, те ще се чувстват самостоятелни. Не знам вие дали сте работещо момиче, или сте жена, която има и мъж до нея и се грижи 50-50 за децата си. Но в България има криза и част от демографската криза е и не сключването на гражданския брак и семействата, които съответно над 60% от децата, момент само сега ще ви кажа защо е проблем за работещите момичета. 60% от децата се раждат в партньорски двойки, а не в семейства с брак. И много лесно в българските условия, с българския менталитет. Тоест законодателството ни не е гъвкаво и не съответства на реалността. Момиче се чуди как да се справи финансово. Когато има работа, младите хора решават да имат деца. Когато няма работа, нито семейства създават, нито деца правят, бягат навън и търсят условия, в които да се реализират. И тогава децата, родени от българи, се явяват чужди граждани. Така че демографската криза не е проблем само на България. Тя е проблем на цяла Европа. Тя е проблем на стария свят. На западния свят, на западната култура и цивилизация. Единственият начин да се справим с това обаче е да работим заедно с останалите и да гледаме това са поколения напред, как се инвестира в образованието, как се инвестира в младите хора. Аз за това говорих за политики и НДСВ набляга на това политики, които са за хората родени след 89-та година. Добре, благодаря ви. Госпожо Драганова, блокада на граница срещу избирателите, които живеят в Турция. Това ли е начина, по който ще се борите за честността на вота срещу изкривяването на изборните резултати? Вие бяхте ли, впрочем, на блокада? Това е част от националната сигурност. Нямах възможност, тъй като имах и други срещи. За нас от България без цензура. Кое е част от националната сигурност? Най-много. Най-важното е да се срещаме с хората. Нямаше как да отида до там, защото все пак пътя е 3 часа и половина. Но блокадата е протест преди всичко срещу вноса на гласоподаватели. И то гласоподаватели, които са с български карти, но повечето от тях не знаят български език. И гласоподаватели, които ние се притесняваме, че влизайки през нашата граница по повод един празник, защото това е така първото, което се казва, те си идват, защото има празник. Нищо чудно на 5 да се върнат и да гласуват 2 пъти. Защото, апропо, секциите са увеличени 2 пъти в Турция и това дава шанс това да се случи. Да се гласува и тук, и в Турция. Кой ни дава на нас гаранцията, че това няма да е така? И затова трябва да се затворят границите. Няма ли някакви други мерки, които... Границата ще бъде затворена днес,
а до 5 ще се правят наши палатки, ще има на 3 пункта Лесово. Малко избирателно ли ще минават през българо-турската граница хора и кой ще решава кой може да мине и кой не? Тогава, щом ви оставате на палатки? Аз обяснявам, че днес ще има блокада, а след това отстрани ще има палатки, тенти, които с наши представители ще преброяват минаващите през границата. До 5 какво ще се случва. И после след това на 5 как изведнъж всичко ще оттече обратно. За сега е блокирана само пристигащата част, за минаващите няма и след това ги събираме на стадиона и ги застрелваме. Трябва да кажем, че 150 хиляди гласа се готвят, това трябва да го кажем, да бъдат дадени за ДПС, а защо не и за партията на Касим Дал, която е в реформаторския блок. Аз исках да ви попитам, всъщност вие сигурно ли сте, че всеки един гласоподавател, който идва от Турция към България, ще гласува за ДПС? Това е скандално, извинете, няма ли да дадете въпрос? Това не нарушава ли? Госпожа Драганова, хората ви познават. Секунда, ще ви дам думата след малко. Само искам да си довърша въпрос към госпожа Драганова, тъй като вие сте познато лице в българската политика от едни други политически формации и честно казано, искам да ви питам, хората вярват ли ви? Сега на тези избори сте част от коалицията България без цензура. Защо си мислите, че ви вярват и как да сме сигурни, че до година на другите избори... Нека да си довърша въпроса, за да знаете на какво да отговорите. Как да сме сигурни, че до година на другите избори вие няма да агитирате за някой друг? Нека да кажем, че аз съм била принадлежна към една друга формация, НДСВ, когато е била и коалиция, когато след това е била в тройната коалиция и може би партия на българските жени е останала до края, до последния ден, единствена, там принадлежна и точно с точни послания ясна. Ние не сме предали позицията си, дясната си позиция. Ние сме в формация, която е дясно-център и продължаваме. Подкрепяме новите политики, подкрепяме добрите практики и ние сме за новостите. Сега господин Бареков и България без цензура, цялата коалиция се показва тази новост. И ние за това сме там. Ама госпожо Драганова, вие искахте да се коалираме с ДПС, пък сега ще искате да блокирате границата, за да спрем ДПС. Нека да кажем, не сте коректна. Нашия разговор, госпожо Първанова, за това говорите... 2005, 2009... Госпожо Първанова, нека да коментираме позицията и мерките, които... Нека да отговоря, защото това е много важно. Госпожа Първанова ми хвърля една реплика. Коалицията с ДПС беше когато трябваше да се прави и да сме либерали, да направим един либерален блок. Тогава имаше такива идеи. Те не са желан партньор за вас. Така или иначе, ДПС с това си поведение в момента и с това, че ГЕРБ реши изборите да са на 5 в тяхна полза... Мислите ли, че хората ви вярват? Да, вярват ми хората. Вярват ви хората. Госпожо Първанова, как ви се струват мерките срещу това изкривяване на изборните резултати, срещу манипулирането на вота? Какво предлагате вие в НДСВ? Определено тези мерки не са само популистки. Те, ако бяха популистки, щеше да е въпрос на усмивка отговора. Само, че популистки, обаче, нека да кажем, че все пак вие също имахте разговори да бъдете част от тази коалиция. Не стана, нали? Сега госпожа Драганова успяла да се договори, пък вие не успяхте. Но, слава Богу, запознавайки се с платформата или по-скоро отсъствието на платформа в ББЦ, най-накрая стигнахме до решение. Вие не присъствахте на тези разговори, вие се присъединихте после. Кажете как да се сложи край на опоручаването на вод. Това, което трябва да се случи в България е за известен период от време. Всички ние, като български граждани, трябва да ограничим част от свободите си и да приемем задължителното гласуване, защото по този начин ще намалим тежестта на купения, контролирания, корпоративния вод. Следващия елемент е въвеждането на електронно гласуване, защото електронното гласуване ще даде възможност на 1,5 милиона българи, които са извън България, и на младите хора да упражнят лесно и безпрепятствено своето право на глас. И нека да не гледаме в паницата на други. Не се знае дали всички хора, които влизат през българо-турската граница, ще гласуват непременно за ДПС. Следващия елемент е, те могат да гласуват за когото си искат. Въпросът е, че тези, които не са съгласни с тежестта на вота за ДПС, не излизат да гласуват. Вие пак се въртите около този вод за ДПС. Аз ви питам как да направим така, че гласа да не струва едно кебабче. Електронно гласуване са единствения начин хората, които не са склонни да се продадат и да продадат душата си и бъдещето си, да участват в управлението на страната. Знаете ли, че в българското законодателство все още никой не е премахнал закона за дребното хулиганство?
денонощен труд, 15 денонощия така за родината. Няма да коментирам, един магистрат го беше приложил спрямо политик, но това между другото. Извинете, има си една думичка ксенофобия. Тя беше свързана с отношението към чужденците. Също няма да я коментираме, учениците го разбират това нещо. Има един закон за персеверацията, психологията, закон за повторяемост на грешките, който твърди, че всеки човек е склонен да повтаря грешките си. Той ги повтаря на друго равнище на спиралата, но пак същите неща. Извинете, в българското общество сериозно 25 години вече действа закона за персеверацията. Отново и отново и отново гласоподавателят повтаря едни и същи грешки и го прави по една много проста причина. Отново и отново той иска да чуе това, което иска да му кажат, а не това, което е. Това, което ме е приятно и симпатично, а не истината, дори ако тя е много жестока и страшна. Как може да се ограничи? Ами криминализирайте го. Ето ви един елемент, при който свирепи. Никакви проблеми няма. За 3 дена се промениха закони в парламента. И едно служебно правителство, между прочим, може да приеме законодателно мерки. Жестоко криминализирано. Но имате предвид да станат по-сурови санкциите. Разбира се, много е простичко. Примерно. Но най-важното е администрацията да си гледа работата. А тя може да си гледа работа или когато на тези избори се приемат стабилни парламентаристи, които правят стабилно правителство, или когато общественото мнение отново и отново натиска тази администрация. След събитието от една година, прощавайте, протести, България наистина, използвам идиотското клише, не е същата. Бъдете сигурни, че ще бъдете изненадани от изборните резултати, защото прогнозите за ниско участие в изборите няма да се сбъднат. Господин Николов, аз съм изкушена да ви попитам, Глас народен, това не са ви първите избори, на които се явявате. Знаете ли, преди първите избори имахме един разговор с вас и вие тогава ми казахте: господин Николов, грабва и лопатата, не е ли несериозно? Да, спомням си, беше в студиото на предаването Още деня. Дали не се оказа грабва и лопатата най-сериозният политически лозунг, който броя години по-късно да ни убеждава, че без гражданска позиция, без яростно отстояване на мъничко, но изключително важни приоритети. И тогава обаче вие ни убеждавахте, че вие ще бъдете различни. Няма да бъдете като партиите, и политиците, които познаваме. Сега искам да ви попитам какво направихте и как оползотворихте субсидията, например, която получихте. Какво направихте за хората през цялото това време, за тази година? Най-напред, ние сме партия, която непрекъснато в интернет може да го провери, всеки публикува, всеки харч. Второ, направихме структури в цяла България, което струва много парички. Трето, най-после платихме на няколко души администрация. Да, може да се провери веднага. Четвърто, проведохме с тези пари един великолепен кастинг. Хайде да използвам тая модерна и невярна думичка. За Европейския парламент хората минаха през 4 различни нива на изпит. Аз ви питам не за друго, защото продължава да съществува твърдението, че това като че ли не е толкова сериозен политически проект, колкото пиар на един музикант. Ма чакайте малко. Българина продължава да живее в някакъв виртуален свят и българският политик продължава да бъде някаква виртуална фигура. Виждаш го на телевизията и кажеш: ето го политика. Ако е добър човек, ако е лош човек. Прощавайте, чете се програма. Аз не знае колцина от нашите знаменити политолози, социолози и социални антрополози са чели нашата програма "Философия на промяната", но тя е изключително точна и степ бай степ ви обяснява какво значи, примерно, образователна реформа, защо ние решихме да я правим и как тя се прави. И за която вие говорихте и ви дадох възможност да говорите надълго и на широко. 48 часа нон-стоп, защото 40 години от живота ми са свързани с това. Нека да чуем сега и мненията и позициите на господин Иванов и на госпожа Репоц за опорочаването на вота, за тези лоши практики, как да бъдат прекратени. Да. Аз 2 думи искам само да кажа във връзка с тази поредна екзотична идея на колегите от ББЦ да блокират границата с Турция. Ние категорично сме против такива пещерни подходи. Не това е начинът да се справим с изборните манипулации. А как е начинът според вас? На първо място да се изчистят естествено избирателните списъци от така наречените мъртви души. Над 600 хиляди. Мъртвите души, добре. Над 600 хиляди. Ние категорично се обявяваме за задължително гласуване и за електронно гласуване, което ще позволи хората от Америка и от Германия, от Испания да гласуват на място, а не да ги караме с автобуси и този проблем тогава с блокирането на границата няма да стои на дневен ред. Това са нашите мерки, които предлагаме във връзка с опорочаването на вота, това, което имате предвид за купуването. Поредно доказателство, че институциите в държавата не работят, правоохранителните и правораздавателните институции не вършат своята работа. До сега няма нито един поръчител
на така наречената изборна търговия. Има осъдени няколко дребни изпълнители, но на всички избори се знае кои са хората, които купуват гласове. Тук само така бих искал да отбележа отсъствието на колегите от ДПС и от Атака в този дебат. Това е тяхно решение. Така е, всеки има начин, по който организира своята кампания. Вие от Република БГ бяхте преди време изразили желание да има референдум за премахване на партийните субсидии. Не греша. Обаче имам един друг въпрос пак в този контекст. Защо смятате, че сте по-различни от всички политически формации, които сме виждали до сега, които са, дали са се задържали дълго или за кратко са били на политическата сцена, няма значение. Защо смятате, че ще бъдете по-различни от тях и как ще отговорите на обвиненията, че всъщност и вие се стремите към тази субсидия? Веднага ви отговарям. По-различни сме, защото политическа партия Република БГ е наистина един уникален проект. Кое ви е уникално? Политическа партия Република БГ не е поредния политически проект, който се извършва в някакви лабораторни условия. Ние сме една кауза. В политическа партия БГ до сега са събрани хора, които никога не са участвали в управлението. Тоест това смятате, че ви е предимство? Определено, но нещо друго, което е важно. Това хора, които никога не са участвали в управлението, но хора, които носят своята експертност, своята експертиза. По отношение на субсидията, ние ясно заявихме, че след като излъчим парламентарно представителство, ние ще се откажем от тази субсидия и тук идва другия въпрос. Как се финансирате и как ще обяснявате, че всъщност вие не сте зависими от тези хора, дето ви дават пари? Изцяло съобразно законодателството, чрез дарения и чрез дарения от нашия председател Георги Василев, който, знаете, е един банкер, който е но той може да ви дава. Сега да не почваме темата с финансирането на партиите, не защото не е любопитна за хората, госпожа Драганова, а защото това е един постоянен въпрос, на който се задава на вас и на вашата партия. Тези разходи се отчитат през Сметната палата по съответния законов ред. Добре, госпожа Репоц може да ви даде еднократно 10 000 в годината и те няма да ви стигнат. Така, госпожа Репоц, моля ви, нека първо да отговорим за това. Според вас как трябва да се сложи край на порочната практика за опоручаването на вота, за продажбата на гласовете? Имаше две решения, които бяха дадени, но за съжаление не се приеха. Това беше електронното гласуване и задължителното гласуване. Имате тук консенсус с електронното гласуване. Това са неща, които всъщност ще елиминират необходимостта, например, да има застъпници всяка партия. Ще елиминират възможността да се злоупотребява с списъци избирателни. Наистина трябва да се изчитат списъците. Това, което ми прави впечатление е, че ние нямаме добрите решения, защото просто повечето от всичко това, което чух до тук с някои изключения, се тръгва от грешни точки, от грешни разбирания за нещата. Не търсим проблема там, където той е. Не е вярно, например, че ако едно семейство не е в брак, бащата не е ангажиран към детето, материално ангажиране съгласно доколкото разбрах правилно госпожа Първанова, тя имаше предвид, че и законодателството не е адаптирано към новите реалности в обществото. Задължението за така че, моля ви да се върнем към въпрос. Така че, аз казах, но ако мога да използвам остатъка от времето си, тъй като ме пропуснахте за един въпрос, така ли, извинявайте, не е било умишлено. Състезанието за майки, тъй като съм майка на 4 деца, а не печелите го признавам. И ако трябва да ви спечеля за изборите, ще ви кажа, че със сигурност като майка се вълнувате от това дали детето ви има качествено образование, колко ще ви струва доброто му образование в, примерно, частна детска градина или училище, за да може да избирате. Ще искате да имате ваучер и да доплащате, за да знаете, ще искате да знаете с какво се храни детето ви в детската градина, което означава пък от друга страна, че в тази държава трябва да има сигурен надзор за качеството на храните, например, което се свързва с всички други въпроси, които изборихме: корупция, администрация. Нещата са свързани и всяка една тема води след себе си друга. С една дума, аз като една майка като вас, решавайки един въпрос, стигнах всъщност в дълбочина до това, че трябва да се реформира цялата политическа система и за това всъщност в момента. И вие, госпожо Репоц, в Реформаторския блок се борите за доверието на хората да го спечелите сега на 5 октомври. Въпросът е обаче: вие вярвате ли си вътре един на друг? Или и на тези избори ще видим преференциалния вод използван като една хватка да финтирате коалиционния си партньор? Точно това ни прави различни от всички останали.
Кое? Това, че ние не сме Кое ви прави строен монотонен и ясен проект. Това, че ние сме съвкупност от различни виждания. Това, че ние сме съвкупност от различни партии. Дори много различни. Въпросът е, има ли е спойката? Ние знаем, че сте различни. Ние виждаме отделните партии и фрагментите. Въпросът беше, има ли е спойката? Като гласуваме за реформаторите... Явяваме се заедно на избори. Очевидно я има спойката. Не знам. Очевидно, защо се дължи конгреса? Очевидно... По време на кампания кой си избира лидер на формацията? Вижте, аз мисля, че многообразието е предимство, а не е недостатък. В България непрекъснато се редуват лидерските партии. Знаете ли, виждам, че повечето партии нямат ясна идеология, но имат ясен лидер. Ние сме различни от това. Не казвам кое е по-добро, но сме различни. И аз мисля, че тези политици, които са способни да постигнат консенсус с различния, които са способни все пак да намерят мир и разбирателство и да намерят общо решение, всъщност са по-ценни и са важни и се надявам българския народ да избере именно тях или нас в случая и да гласува с номер 7, защото ние сме различното от останалото, което всъщност виждаме се свежда до една личност. Съветвам ви вече да си оставите секунди. Разбира се, време ще ви дам за края за финално обращение. Заповядайте, госпожо Драганова. Уточнение за електронното гласуване. Да. Електронното гласуване може да доведе до зависимости от работодатели, до цели групи хора, които да отиват на един компютър и да трябва да гласуват. Работи, моля ви. От хакери и така нататък. Но машинното гласуване, което е използвано в много държави. Ако е само двама души от един IP адрес, как ще гласуват? Но ние имаме особени, за мен специално, ние не сме дорасли за електронно гласуване. Има електронно банкиране, за което за машинно гласуване. Това да се отиде вместо бюлетина, да се натиска едно копче, това е много по-добрия вариант в момента. Да има машина, да се отива и да се натиска номера, за който искате да гласувате. Мога, значи, да си управлявам парите по електронен път, но не мога да гласувам по електронен път. Знаете колко проблеми стават? Се пореброиха по електронен път, обаче не могат да гласуват по електронен. Искам да ви обърна внимание, че 2011 година най-голямата, т.е. третата по големина група в България не е партия, а хората, които са се объркали. 750 хиляди сгрешни, сбъркани бюлетини. Представете си една Бразилия с 300 милиона гласоподаватели има 70 хиляди грешни вота. В България от 6 милиона гласоподаватели 750 хиляди. Значи третата по големина група е на тия, дето не могат да се справят дори с едно кръстче. Сега, има много перфектни системи за електронно гласуване. Може да гласуват един или двама души само от един IP адрес, ако знаете какво е това. Разбирам въпрос на силната настройка и до измисленето на, ако се реши да се приложи да се 20 бази данни и ако една от тях бъде компрометирана, оставете си време и за финално обращение. Хайде да ни пращат с добре, обаче виждам, че господин Николов много иска да реагира нещо. Не. Така ми се стори, хватихте глава, усмихвахте се. Давам ви последна възможност към този разговор. Разбира се, че е нещо чудесно, ако при електронното гласуване някакви проблеми, те са проблеми със сигурността, но тук има един ядрен физик, който обикновено може надълго. Не както вие казвате. Знаете ли, може би става въпрос за проблем на морал и на съвест на този, който ще гласува. Искам да ви кажа обаче едно нещо. Знаете ли, ако трябва да бъдем откровени, изключително щастлив съм, че тази вечер нашия диспут се завъртя около образованието. Да, и заради това не можахме да говорим за спасението, КТБ, за бюджета, за здравеопазването. Знаете ли колко много неща още не можахме да кажем, аз си бях умила да ви попитам. За българина това е изключително важно, защото, вижте, той оцелява. Той е оцелявал при такива невероятни обстоятелства, но той иска детето му да просперира. Той иска детето му да бъде умно и изучено. Добре. Останаха ни наистина последни броени минути за вашите финални обращения. Защо нашите зрители в петък да гласуват за вас? Спазваме, както ви казах в началото, жребият. Първи е господин Николов. Уважаеми дами и господа, бюлетина номер 19, глас народен, Vox Populi, Vox Dei. Има в физиката един много интересен принцип на Хайзенберг, принцип на неопределеността, знаят го всички. Ако знаете на къде отива електрона, никога не знаете кога ще стигне там. Ако знаете кога ще стигне, никога не знаете къде ще отиде. Българската политика вече 25 години напомня принципа на неопределеността. Крайно време е да се сложи край. А вие знаете къде ще искате да идете, ама кога ще стигнете? Знаем за образованието, знаем докъде ще стигнем и знаем как да го направим. Глас народен има само един приоритет – образование. Ние твърдим, че там е бъдещето. Ние твърдим, че това е най-добрата инвестиция за България. Ние знаем колко е трудно. Добре. И винаги ще подкрепяме всяка политика, която е позитивна и демократична.
Само една вметка. Последно. Понеже заговорихме за нещо. 95-та година българският парламент с единодушие, далечната 95-та, поправете ме ако греша, на едно свое заседание гласува, разбира се, тогава все още беше science fiction да влезем в Европейския съюз и в НАТО, гласува, че върховенството на европейските закони е очевидно и ясно пред българските закони. Добре де, 95-та година и една българска банка с неспазване на европейските закони. Ето този хаос трябва да изчезне. Добре, разбрахме. Госпожо Първанова, имате секунди обаче да са ви останали. Ако искате в държавата да има стабилност, ако искате да има спокойствие, гласувайте с номер 12, защото НДСВ, Национално движение за стабилност и възход, сме предвидими, разполагаме с експерти, ние сме отговорни политици, правили сме го, знаем как да го правим, не сме се провалили и можем отново в страната да върнем спокойствието, децата ни да живеят добре и щастливо, възрастните хора да се чувстват удовлетворени и уважавани. Гласувайте с номер 12 за НДСВ. Госпожо Драганова, вие сте. Обръщам се към вас, моите сънародници, драги българи. Гласувайте задължително на 5 октомври. Независимо за кого ще дадете своя глас. Гласувайте, за да преодолеем твърдите електорати и купените гласове. Гласувайте за бъдещето на България. Гласувайте за държавата с грижа за народа, такава каквато искаме да я направим ние от коалиция България без цензура. С номер 13 подкрепете ни и Бог да ни пази. Господин Иванов, вие сте. Ако искате в България да има наистина работещи институции, ако искате в България да бъде възстановена държавността, ако искате в България най-накрая да кажем стига на тази подмяна, на която бяхме свидетели 25 години, гласувайте с бюлетина 25 на 5 октомври. Партия Република БГ е гаранта, че тази промяна ще се случи. Госпожа Репоц. Ако искате добрите неща наистина да са възможни, подкрепете тези, които не само не се разделиха, станаха повече, ние вече сме 7 и ние се учим на най-трудното нещо, непрекъснато и ежедневно, което малко политици в България успяват да постигнат и то се нарича партньорство. Надявам се и вярвам, че това, което говорим и това, което правим, наистина ще даде тези плодове, за които всички мечтаем. Благодаря ви. С номер 7. Благодаря на днешните участници. Уважаеми дами и господа пред телевизионните екрани, това беше последният диспут, с който БНТ ви даде възможност да се запознаете с идеите на политическите партии и коалиции, които в неделя ще се борят за вашия глас. Гласувайте в неделя, но го направете отговорно, по съвест, убеждение и мисъл за бъдещето. Довиждане, останете с БНТ.